Заедно почнахме и ние почнахме в Народния театър с него заедно. И когато стана сатирата, понеже и двамата искахме да бъдем в сатиричен театър, излязохме от Народния и до ден днешен и той не може да още да продължи, защото легна болен. Аз още продължавам. Не знам до кога и може ще бъде. Но свързани са много, извънредно от първия ден, преди да легне болен той. Още повече, че живеем и заедно. А аз не знаех, аз тръгвам на път, но той още е бил жив сутринта, аз тръгвам в 8:30. Той към 2-3 часа е починал. Снощи ми направи впечатление, върнах се от снимки. Много ми е мъчно, че последния дни имах снимки и нямах време да се кача да го видя. Той на 4-ти етаж, съм на втори. Светеше много, викам, що светеше така до късно? Те обикновено ветра. Нещо ме стрелна, но викам, утре ще се кача. Няма време, сутринта трябваше рано, но варна е далеч. Пък не знаехме какъв ще бъде пътя и така нататък. И това го научих малко преди да почна да. И така, още не мога да се съвзема, още не мога да повярвам, макар че той беше тежко болен. Очакваше се, но като ще е. Не може толкова придаш човек да се отиде и да не страдаш, независимо от всички други обстоятелства, предупреждения и така нататък. За мен това беше един, не голям, ами един колос на сцената. Голям, много силно комедия и можеше да бъде силно трагедия. Въобще разнообразен и винаги работеше много сериозно. Много сериозно. Неговия живот беше театър. Той не признаваше такива веселби, заведения, да се ходи по заведения, насам, натам. Не. Театъра, сцената. На сцена той живееше на сцената всъщност. И когато се разболя и остана без сцена, това много страшно му се отрази на психиката. Последно го видях, като снимахме, имахме една малка стенка с него там в Столичаните, в Градоман, дето е вилата му, беше в двора. И много му се искаше да продължи тая работа, между мен и него, така в киното, в сериите. Но не знам какво стана, че така работа да спря там до там, дето аз отивам да го търся, старата ми любов някогашна. И с това така се привърши. И мен ми е така мъчно, че не се продължи тази работа, не се развиш. Това може би ще да му даде малко така сила да живее повече, защото тогава ми каза Стояно, не мога да живея без театър. Аз не живея. Опитах се да го насърча, но много добре знаех, че говоря глупости. Какво да ви кажа, много ми е тежко за него, много. С мъжа ми бяха много близки, той много обичаше мъжа ми, много. И мъжа ми го обичаше. И никога няма да забравя, когато погребахме мъжа ми, той плачеше, беше на гроба и казваше, моля ви се, запазете ми едно местенце, и така малко мънинко, колкото да се свъря, искам да съм до него един ден, до него искам да легна, до него искам. Те турнаха Ирина Тасева, за него няма място сега за Кали. Но няма никакво значение. Да искам да кажа колко чувствителен беше, колко обичаше много Нейчо, много обичаше Нейчо, искрено го обичаше. Не знам, има ли нещо? Няма, ако има. Сигурно ще бъдат там двамата някъде. Какво загуби театъра? Моля? Театъра какво загуби? Театъра загуби отдавна с него, като престана да играе. Загуби един колос, загуби един гигант. Малко, един беше Кръсто Сарафов и втория е той. Като него друг няма. Той беше толкова разнообразен и толкова обичаш сцената, обичаш театъра.
всецяло предаден на театъра. Всецяло.